Кампания за закупуване на поземлени имоти в горски територии, собственост на физически лица, стартира от 4 февруари, съобщават от Министерството на земеделието, храните и горите. Средствата на държавните предприятия за закупуване на частни гори достигат 2 милиона лева. Целта е към държавните гори да бъдат присъединени малки горски имоти, които не могат да бъдат обслужвани и поддържани в добро състояние от настоящите им собственици. Изкупуването ще се извършва от 6 държавни горски предприятия по новоутвърдени правила. Заявления от собственици или упълномощени от собствениците лица могат да се подават до 7 май, както на място в съответното държавно предприятие и държавно горско или ловно стопанство по местонахождение на имотите, така и чрез пощата или куриер. Поради големия брой подавани заявления се удължават сроковете за разглеждане на документите, оценяване на имотите, както и за изготвянето на оценки от правоспособни оценители. От Министерството припомнят, че до момента са проведени две подобни кампании през 2016 и през 2020 година. По тях са финализирани сделки за закупуване на общо 459 имота с обща площ 2819 декара. Тяхната обща стойност е 1 735 000 лева. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.